първите дни на новата година, освен за пари или тяхната липса, ще е хубаво да продължим да говорим и за добрите дела. Всеки месец кучета от Шумен пътуват до Германия, където откриват нови семейства. Това продължава вече 7 години благодарение на немска фондация, която намира дом за изоставаните животни от България. Сега от Деян Герговски ще разберем какви са предпочитаните животни, които сменят родните улици с западноевропейски жилища. Здравей! Здравейте! Преди часове 13 кучета от приюта тук в Шумен вече са пристигнали при новите си собственици в Германия. Всяка година близо 130 четириноги заминават за чужбина, за да намерят своето щастие там. Оказва се, че в Германия не само предпочитат нечистокръвни кучета, но дори и такива, които имат вродени недостатъци. Защо това е така? Вижте в репортажа, който изготвихме с Николай Николов. Шакира е едно от 250-те животни, които обитават в шуменския приют за кучета. Болна е от епилепсия, заболяване, което иначе ще е фатално за доста от уличните кучета, но се оказва бонус за Шакира. Точно то дава голям шанс да бъде осиновена в Германия. Там хората нямат претенции за това какво куче на външен вид ще вземат, стига да им допадне характера на кучето. Да, кучето, болното, сляпото, трикракото изисква повече грижи определено. Но когато ти обичаш животно, в случая куче, заради това, че е куче, това, че е сляпо или трикрако, не бива да е от значение. И това, да кажем, че менталитета на тях е малко по-различен от нашия. На фона на близо 130 кучета, които отпътуват от шуменския приют за Германия, в България ново семейство намират едва 15. Нашите кучета са абсолютно безпородни. Имаме малки, възрастни, слепи, сакати. Хората, нашите, принципно търсят породисти кучета. А в приюта нямаме такива, рядко. А заради богатия избор, подходящо куче може да намери всеки. Като Мердин, който издирва четириног приятел за своя баща. Нашето куче го убиха, нападнаха го и искам да му взема от приют. Не някакво, примерно, да е много скъпо или породисто и хеми да помогнем на дома за кучета. Всяко куче, като хората, има различен характер. Някое куче прибрано от улицата, тук се чувства като на хотел при нас, други са стресиране. Това е ново място с нови хора, но им трябва време, спокойствие и те като го усетят като отношение от нас, се успокояват. Ние в приюта лошо куче нямаме. Възпитават се чрез търпение, обич, ласка, говорене. Всичко е наред тогава. За да са спокойни кучетата обаче, трябва да са и нахранени. Обитателите на дома се нуждаят от близо 4 тона храна на месец. Когато рядко, примерно, се е случвало това, не стига храната като количество, ние си купуваме или пък хората даряват. Един от редовните дарители е Яни Гривов. Той помага както с храна, така и с материали за къщички на животните. Те също заслужават някой да им помогне. С нищо не са по-различни от всички други. Те също заслужават обичата на хората. Хората просто си вземат животни, които не мислят в дълъг период от време, че могат да се грижат за тях и ги изхвърлят. Доста тежко ми става да го гледам това и... А Яни скоро ще стане и един от гордите собственици на изоставено куче. Беше изхвърлен по Коледа миналата година, като бяха го намерили в безпомощно състояние. Една година стои в приюта, успяха да се погрижат за него, вече в нормални килограми и си търси дом. Мен ме изненада, очарова, трогна, защото за някои хора те са предмети, нежелани същества, но пък явно за други са живи същества, които имат чувства и хората това го показват. За да се справят финансово, от приюта са подготвили и календар с четириноги. А скоро се очаква и община Шумен да увеличи с близо 20% средствата за храна на кучетата. За Събуди се, Деян Герговски.